Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "След като изгубиш овцата, да поправиш оградата", или, както би се казало на български, "След дъжд качулка". Имало един човек, който гледал стадо овце. Денем ги извеждал на паша, а вечер ги прибирал в кошарата. Един ден човекът забелязал, че една овца липсва. Дали някой не я е откраднал? Докато се чудил, съседът му казал: "Оградата на кошарата ти е паднала на едно място, сигурно овцата е избягала оттам." Човекът бил мързелив и не искал веднага да поправи кошарата. На следващия ден изгубил още една овца. Тогава се хванал за работа и бързо поправил оградата. От тогава нататък не изгубил нито една овца. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски "Спи, Нини" на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.